Искри на терена. Дареки Ки е с много буен раф. Траян Траянов обаче по никакъв начин не му отстъпва. Част от по-опитните футболисти в двата отбора успокоиха страстите на терена. Два отбора съседи в класирането с абсолютно еднакъв точков актив. Вкопчиха се в тази среща още от първия съдийски сигнал. Няма как да не са. Изнервени всички в черно-бяло от този негативен развой. Виждаме преди това физиката, които дошли в тук.